става, хора? Аз съм The Best Pro Gamer. И днес снимаме в Adventure World. Нямаше клип от толкова много време, за което се извинявам. Значи сега ме покажа развитието. Тук се опитахме да си опитаме едно конче, но обаче ще се получи. Какъв е този звук? Да, вчера детнах и си загубих левела, но това няма значение. Значи са тук недърпота, тук енчантинга си го знаете, тук някаква къща, дето построихме, сега ще ви покажа отвътре. Значи тук отвътре ето така изглежда, тук долу ни е новия честрум, който въобще не знам дали е станал як. Тук си има армор станзове. Сега ви разведа горе. Значи тук си има едно къстъм дърво, което се получи доста яко. Само този слаб трябва да го махна там. И ще се получи яко. Значи тук са... Това скоро ще е с... Кажи го. Не си спомням. Тук съм довършил пътеката. Така... вече... вече имаме два вилиджера, си ги пренесме от Хакс и нещо там. Никъде имам, не го помня. И той дава... Ето този вилиджер най-хубав. Depth Strider. Far Protection 4. Far Protection 4. Да. Нека се качим. Така. Какво стана с клипа на Лига? Ами, бъгна се всичко. И после трябваше да снимам нов клип, но не успях, защото пък камтазията ми свърши срока и трябваше да си я преинсталирам. И после като си я преинсталирах, не можех да снимам и много дълго стана. И ще се опитам да се реванширам с нещо. Тук си имаме яйца. И тук както... Не, там... Опитахме се да направим един чикън кукър, но не стана. Сега ще ви кажа развитието, нали, в честовете. Тук си имаме дърво. Бях събрал вчера. Тук си имаме... Така... Тук са буклуци 5 емералда. Тук така... Бързо. Тъй като няма много време. Ето тук. Опа. Малко кихнах. Тук си имаме... Това не е развитието. 44 диаманта ни вчера намерихме малко. Тук си имаме мечове, тук нямаме кирки, тук имаме такова. И тук шуркина, който вчера менкахме с вилиджерите. Тук имаме... си го знаете това с дърветата. Тук това. То това е. Само тук. И... Значи... Искам да... Благодаря на тези хора, които са абонирали за мен. Ще имам по-често клипове, обещавам. Тук долу бях почнал... Тук не е осветено. Не. Не си мисли, че ще гърмиш. Недорасъл въшкар. Тук ще има лобита, там за Недърлард, там за глупости. Ще има няколко тунелчета, де че има за всяка ферма. Ето ни е мината, както знаете. Там има една... там от къщата. Къща на тия, дето ни помогнаха. В смисъл единия ми е фартала дори.
Значи, сега, тук имаме, ви показах яйцата. И това е общо нашето развитие. Ето това е нашето развитие. Ето това. Само, че това нещо не ме кефи там. Как се получи, но... какво се прави? Недъра си го знаете. Сега ще ви покажа най-якото нещо. После ще ви покажа Ендър честа ми. Даже сега ще ви покажа. Ето. Няма меч, тъй като вчера деднах на... това в недъра деднах. И тук си имаме една силктъчка и тук една форчанка. Каската има Projectile Protection 4 Respiration тройка, Breaking тройка. Нагръдника ми е най-як Protection 4, Breaking 3, Protection 3, Depth Strider 2, Fire Protection 3, Feather Falling 4. Най-яките бутушки за мен. Само една Protection им трябва, но няма. Сега ще ви покажа най-якото нещо, което го бяхме направили вчера. Оня ден. Не знам. И познайте какво е. Скелетон спаунър, дами и господа. Значи, тук сме си го направили и ако някой дойде в моя хоум, който гледа този клип и дойде в хоума, да знае да не чупи ето това цялото, защото всичко ще се прецака и виждате как се спават. Чакайте. Ето. Качват се, качват се, качват се. И после падат. Ето тук си имаме стрели за енда. Сме се подготвили. Само да видя нещо. Да, те ще си дойдат. Да, ето. И са на един удар. Някои са на 2, някои са на 3. Но това няма значение. Имаме си бомб. Тъй, че ето, като седите тук и те спамват. Само да кажа, че имаме 2 глави от Уидър и може да снимаме епизод как бием Уидъра. И надявам се да ви е харесал клипа. Коментирайте, лайквайте и чао!